Така, сигурно се чудите къде се намирам. Къде ли се намирам, хора? Аз не знам къде се намирам. Също знам къде се намирам. Да, това е третият епизод на Extreme Survival. И ще ви обясня къде се намирам след малко. А така, намирам се в една пясъчна планина. Ето я планината. Гадна, едно е пясъчна, да. Тук се намирам. И защо се намирам тук? Защото, нали, в миналият епизод приключих епизода в една друга пещера. Така. И тръгнах си оттам. Обаче, като снимах, нещо се прецака клипа. Тръгнах оттам и умрях. Да. Имаше една лава под пясъка, която ме отъпа. Отново умрях. За трети път. И да, но пък аз се развих отново. Не съм се развил. В смисъл, просто взех малко айтеми. Аз си счупих малко камъни, направих си там, изпекох си храната, ето я тук. Така, всичко това беше заснето на клип, само че нещо пак се прецака звука. Така, добре, че все пак не достигна до вас, защото щеше сигурно вече да ми се смеете, че умирам за трети път. Но това е. Умрях. И повече ви обещавам да не умирам. Но да видим дали ще си спази обещанието. Така. Тук се подслоних така за няколко нощи. Точно миналата нощ се подслоних тук. За да не умра пак от нещо. Така. Взема храната да сложи да се пече другата, която от прасе. И да започваме с този епизод, който ще бъде точно 25 минути. Да, повече не може да бъде, съжаление. Така, трябва да намерим другите неща, тъй като знаете, имахме много готини неща. В смисъл, не много готини, но имахме книга за късмет, имахме диамант, който другия диамант го забравих. Тига сте ми писали тези коментари. Знам, че го забравих. Няма нужда от натякване. Така, с това не казвайте повече такива коментари. Или не пишете такива коментари. Така, ще направя често, аз имам вече. Не, нямам. Ще направя един. Сложа тук. Леглото ще бъде тук. И ми трябва още един камък, който не знам откъде ще взема, като е тъмно и има всякакви гадове, така да се каже, навън. Ето там има камък до лавата. Нещо може да ме бутне. О, не. Стига, не. О, не. Писна ми. Той си скачи нагоре, аз слязох. Хайде, скачай. Така успяхме да го убием. Успяхме. Така, отново се извинявам, че се прецака звука, но пък до някъде и ми харесва, че стана това. О, не! Разкари се от мен. Не. Писа ми толкова умирания. Няма да умирам пак. Да, стой си там. Така, излизането навън е много опасно. Трябваше първо да преспя. Нали, знаете какъв съм. Само някой да не ме бутне сега. Ще стане много лошо. После сигурно ще изтруша телефона. Така, нещата ми паднаха в лава и няма как да ги взема от последното ми умиране, за което ви казах. А моля те, тъпа лава, не ме убивай отново. Стана е там горе. Така. Така, щупи ми се кирката. Този камък ми стига. Сега да се изкачваме към вкъщи. Преди онзи крипър да ме видя отново. Той може да ме види и сега, но да. Дано не е наблизо.
така, построих си. По принцип това е, нали, кой епизод беше? Трети епизод. До сега всеки ден съм снимал по един епизод, но сега започва събота и неделя и няма сигурно да мога да заснема нито един епизод през тях. Но все пак, може да снимам, но не се надявайте много. Така. Все пак това го казвам за тези, които гледат. Не е нужно да хейтите тези, които не харесвате тази поредица и мислите, че името и не е правилно. Extreme Survival е просто да звучи по-готино. А не, че оцеляването ще е 100% екстремно, но то си е екстремно, понеже умрях хиляди пъти. Така, ще копая вече така на стълби, защото като копах, иначе само надолу. Умрях, да. Няма го правя вече. Направя малко кол. Чаркол. Така мисля, че се казваше. Да. За торчове. Имам само един в момента. Няма да ми стигне. Трябва да намерим айрон или нещо друго. И да напускаме скоро тази пустиня. Но не толкова скоро. Първо малко ще си оцераваме тук. За сме по-в безопасност. Така. Едва ли ще намерим някакви камъни тук или някакви мини, защото ние копаем в самата планина. А тя е пясъчна. Така се е генерирала. Не мога нищо да направя. Скоро ще сложа още един торч. Но не сега. А, ето сега. Не, не, без искам сложих още един. Само се молете да не намерим лава. Ще стане много лошо. Да, няма никакви камъни, това е само пясък. Какво, какво виждам? Камъни! Хи-хи, наши приятели. Значи тук трябва някъде да има такива айран или мина. И лава, която не трябва да попада в никакъв случай под краката ни. Затова все още ще копая на стълба. Това е дълго копане, бе. Ма нищо няма. Всякво ще правим. Ще продължаваме да скучаем, докато копаем, нали? И после ще трябва да си скачвам за друга кирка. Та да дефира. И за торчове също. Не, торчовете мога си и направя и от тук. Така, няма ли айран? Нещо друго. Много съжалявам, че умрях. Беше заради тъпата лава. Какво тук има дърво? О, мисля, че нацелихме една от нея готините мини. Там, дето има много готини неща. Така, няма с какво да направим торчове. Стига да. Нямам такова. Тук трябва да съм. Тук, това трябва да е една от тях. От тези мини. Кой ще сложи дърво в посредата на планина? Така, изкачването е малко гадно, защото си удряме в главата. Сигурно имаме 500 цини сега на главата. Бум, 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 бум. Стигаме тук. Така става ден, но ние сме много гладни. Ще трябва да ядем нещо. Какво имаме? Имаме пиле. За закуска.
Какво за закуска пиле? Идеално. Добре. Имаме една пържола, която ще изядем по-късно. Не по-късно, да ми си скъби още едно бутче, за да не я пропилея. Така. Какво ще да взимам тук? Аха, торчове. Забравя много бързо. Така. Няма торчове да вземеме, докато не, нямаме кол. Така. Нямам вече дърва за харчене. Да, нямам. И няма как да вземем никакви точове повече. Трябва ни кол. Ще вземем от тук. През една ще ги вземем. Та ще вземем. Щупи се кирката. Колко дърво имам? Три? Само три. Ех, май пак ще си удряме главата. И без искам пак сложих един... Точно. Да, знам, че това сигурно ви изглежда много, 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 много скучно. Защото си е такова. Но пък трябва да сляза в тази мина. Без кирка няма как да го направя, забравих я. Така. Ето, три кирки. Четири даже. Сега няма да излизам от там. Трябва да намерим и кол, задължително. Така, ще изядат, ще изям това. Ей, забравих торчове. Е, тази също ще взема. И тази тук. Добре, стига толкова. Вижда се края на тунела. Дано намерим кол. Там долу. Да, това е една от тези мини. Ето виждате, мината е съвсем, да, готина. Има релси, има дупки, има много причини да умрем отново. Направо. Трябваше да преспим първо горе, за да си сетнем спаун поинт. Добре. А, да, има айрон, намерих. Дано няма чудовище, защото наистина много ще ме стреснат. Тук и ще ме убият. О, не. Стана тъмно. Да. Нямам торчове, просто... Ако дойде някой чудовище, няма как да го видя, за да го убия. О, да. Да, дано има още. Дано не си само ти. О, да, не си само ти. Никога не си само ти. Никога не е само един кол. Така. Тук както си имаме и дърво от тези тук до релсите. Направо сега ще си направим 1000 торча, което ще е много полезно. Така. Ще взема и още малко. Няма да ни е в излишък. Така, този епизод трябва да се казва нещо свързано с мина. Защото сме в мина. Открихме готина мина. Така, само внимаваме да не умрем. Така. То всичко води до задънена улица. Тук трябва да има някъде емералди. Така съм чувал. Така. Не виждам никакви емералди. Нито пък виждам нещо друго. Само виждам как моята ръка слага торчове на бездънни улици. На задънени улиците. Така. Ето една, която не е задънена. Какво? Това е голямо пространство. Нека спрем водата.
Това си направо като арена някаква. Много е голяма. Така. Тук можем да използваме за нещо. О, не. Къде си? Чухте. Ето го и него. Мъртво е. О, не! Къде си ти? Вероятно там има дънджени. Дето се спаунват. Охо, не, не ти. Не ти, като се замисля, не трябваше да спирам водата. Не ти. Не ти, защото ти ако дойдеш направо, мазал ще стане. Махай се. Махай се, ти казах. Няма да минеш по-натам. Избухвай сега, де. Така избухна. Трябва да намерим къде се спамват тези отврати. Тук е много опасно. Много е опасно. Какво чест? Нямало е нищо в него, защото не ми даде нищо. Той се беше гличнал. О, имало е. Хляб. Някакви семена. Така, мерси за хляба. Доста зловещо. Тук, от тук дойдоха тези зомбита и паци и крипари, но сега ги няма. Тук са някъде. Трябва да ги намеря. Така, сигурно на този епизод няма да излезам от тази мина. Ето има още айран. Ще го изкопая. Не. Ще взема другия торч. Така. Тук нямам вече къде да ходим. Тук е задънено. Имаме само 5 торча, но сигурно ще може да си направим още няколко. Тук се връщаме в арената, която избухна крипера. Ходили сме навсякъде, дето има торчове. Но ето, там няма торчове. Така определено там не сме били, затова ще си направят торчове. Така. Чест! Не, не може толкова лесно. Това е трап чест. Трап чест е. О, да, никой не оставя чест така. Така, спомня си някой, гледах, да това беше трап чест. О, не е трап чест. Не, стуших. В смисъл, не е никакъв капан. Какво взехме от този чест? О, лазурит. А, лапис лазули. Така, седло, седло! О, не, това не е истина. Това не е истина. Това наистина. Взехме седло. Взехме седло. От този чест. Сега трябва да излезем. Ще проучваме по-късно. Просто не трябва да умираме с това седло. С нас. Да. Пропускам айран всичко. Трябва да намеря изхода къде е. Мисля, че няма го намеря. Отгоре има вода. О, не. Драги зрители, ще си умрем с... най-важното нещо, което ни трябваше сега. Ние го намерихме в тази мина. И сега ще умрем. Заедно с него. Тази мина продължава много, много по-натам.
Просто искам да изляза на повърхността. Не, че знам къде тя. Но ще се върнем по-късно. Просто искам да занеса това седло на безопасно място. Защото ни е много важно. А няма как да открия това, дето бях там. Стълбите. От което дойдох. Само загубих. Така. Не знам, загубих се. Няма как да изляза от тази пещера, нито как да отведа седлото на безопасно място. Е, такъв е живота. Гаден. Така, ще скача от тук. Не, че не мога да копая, а само нагоре да изляза на повърхността. Но така няма си намеря къщата. Или дупката в планина. Тази вода се опълчва нещо. Така, спряхме я. Ех, стига, бе. Къде съм? Добре, над водата съм. Явно тук трябва да спра нея. Така, спрях я. Нямаме вече торчове. Това е ужасно. Имам с какво да ги направя, но нямам дърво. А, всъщност ето го дървото. То ще направя само много малко торчове. Така, нека ги направим все пак, защото ни трябват. Изхъбихме толкова много. Само 4 ли? Тук сме били. Да, по-добре вземе това. И това. Стига с тези пажини, бе. Вероятно ще останем тази пещера известно време, като гледам. Като гледам, няма да намерим изход от тук. Тук се изкачвах. Така натам не съм ходил. На тук също. Ето вече ходих, нищо няма. Така, айран, който ще взема, няма го пропускам. Хайде да не го пропускам. Дано успеем да се измъкнем от тази пещера, т.е. в следващия епизод, без да направим нещо, което да ни струва живота. Пак заседнах в пажина. Не, няма слизам по-надълбоко. Вместо това си изкачвам нагоре, за да си намеря изходът от тук. Аз съм сигурен, че имаше още такива честове. Сигурен съм, че има още такива честове в тази пещера. Не мога да ги взема. Или не сега, трябва първо да занеса седлото. Съжалявам за страничните звуци, ако сте ги чули. Така, вече стана 23-та минута. Но не мога просто да се седи откъде дойдох. Къде дойдохме? Не знам, от тук само минавам хиляди пъти вече. Така, еми време е да направим това, което Наня ни си иска, да си скачваме нагоре, но пък ние нямаме достатъчно камъни. Така че, къде сме тръгнали? Така, само нагоре. Тук не съм минавал, но е по-нагоре. А, не, слизам. За да не на улица отново. Така вече 25-та минута. Така ще чакам още малко.
се опитам да намеря. Това ще спирам клипа. Колкото се може по-нагоре, трябва да се качваме. Да. Тук беше с водата. Ако намерим арената, там арената, където убихме зомбите, може пък и да си спомним пътя. Но няма да намерим. О, не. Трябва да защитим живота си сега. Трябва да се защитим. Задължително. Седлото разчита на нас. Да го защитим. Колко ли нагоре трябва да купаем, за да излезаме? Често казано, не ми пука. Дай да излизаме. Трябва да заведем седлото отгоре. О, ние сме в планината. Все още. Щом има такива пясъчни камъни. Така, стига толкова. Така, навън. Навън сме. Може да ни убие някое чудовище. Какво? Не ми каза, че ние сме точно пред вкъщи. Не. Не, това не е вкъщи. Сега сме на някаква друга планина. Не, не, тук е, тук. Тук сме. Ето, ето, ето го и нашия дом. Така, оказва се, че цялата мина е под нашата планина, в която живеем. Цялата мина е там долу. Така, клипа са на 27 минути вместо 25, но намерихме седло и ще го сложа тук за всеки случай да не умра. За миг се оплаших, че го няма. Така, намерихме седло. Честно и почтено си го намерихме в мината. Да, ще продължим да изследваме по-натам тази мина. Това беше всичко от този епизод. Надявам се приключенията ни в мината да са ви харесали. Ако е така, харесайте клипа, споделете го, пишете в коментарите, четете описанието. И това е. Чао! Yeah.